В Германия, най-голямата економика в Европа, земеделските стопани се страхуват от джегата. Те се притесняват, че сушата и лошата реколта от миналата година ще се повтори. Освен ако през май няма значителни валежи, експертите твърдят, че през май има малък шанс за нормално развитие на посевите. Липсата на дъжд е превърнала някои гори в пепелища. През последните няколко дни германските пожарникари са се сблъскали с плъмтящи горски пожари в провинциите Хесен, Бранденбург и Тюрингия. В гасенето се е включила дори армията. Скандинавия също е засегната, като шведските пожарникари в момента се справят с 10 до 15 горски пожара на ден. Най-сериозният пожар обхвана над 300 хектара в южния район Хаселхом, което принуди 49 души да бъдат евакуирани. Решаващ за сезона е месец май. Миналата година по това време близо 25 000 хектара земя бяха опустошени от пожари в Швеция. Същата е ситуацията и в съседна Норвегия. Там последният горски пожар унищожи близо 750 хектара. В съседна Австрия първите признаци на суша вече се проявяват на изток и на север, което поражда страхове за още една мрачна реколта. Валежите вече са достигнали само една четвърт от 10 годишната средна стойност през последните седмици. Ситуацията е още по-шокираща в Чехия, където 99% от страната вече са засегнати от суша през последните 5 седмици. Една трета от страната е класирана сред най-лошите две категории за сушавания. В много чешки селища кладенците вече са сухи, принуждавайки населението да намери други начини за добиване на вода. Най-силно засегнете ще бъдат регионите северо-западно от Прага, където се отглежда хмел от решаващо значение за чешката бира и на юго-исток, където са известни със своето вино и зърно. Няколкото ветровите дни през последните седмици не помогнаха, тъй като вятърат и суши горния слой на почвата. Сушата също така опустошава чешките гори, тъй като насърчава размножаването на дървоядите, като се очаква щетите от тях тази година да надхвърлят над 1 милиард евро. Чешката република се бори с заразяването с дървояди от няколко години и според експерти сегашното положение е най-лошото в историята на страната. Фил Хоган, комисарят на Европейския съюз за селското стопанство, обеща в четвъртък на фермерите и селските общности финансова подкрепа от Европейския съюз, ако отново се стигне до засушаване. Съществуват опасения, че лошата реколта от миналата година ще се повтори. Тогава в производството в страните членки на Европейския съюз падна между 30 и 80%, застрашавайки препитанието на много немски фермери.